Уважаеми колеги, казвам се Мартин Хенсеман, аз съм доцент по славянско езикознание и в тази година бях канен по националната научна програма Развитие и даване на българистиката в чужбина. Аз работя по темата езиковият пейзаж на Балканите и трябва да изразявам своята благодарност към професор, доктор на филологическите науки Димитър Попов и професор, доктор на филологическите науки Велка Попова. Те ме каниха да взема участие в тази програма и много се радвам, че имам такава възможност да съм гост в вашия университет в Шумен. Аз работя по тази област езиковия пейзаж на Балканите и сега от самото начало искам да ви разкажа няколко аспекти по теорията на езиковите пейзажи. След това ще готвя една лекция, която ще показвам какво е отношението между лингвистически или езиковия пейзаж и семиотиката, и след това още 3 лекции с конкретни примери, за да виждате за какво става по-точно въпрос и какви теоретически и семиотически компоненти се виждат при конкретните примери. Теорията на езиковия пейзаж или на английския Linguistic Landscape, затова LL, използва различни методи, за да опише езика в обществените пространства. В рамките на това течение се анализират видимостта и функциите на езиците. Теорията е посветена и на описването на разпространението, честотните модели и предпочитания при използването на езика. Но по този начин фокусът е по-скоро върху писменият език, отколкото върху говоримия език. Теоретичният подход на езиковите пейзажи води началото си от работата на Родрин Лаундри и Ричард Бурхис, който през 1997 година представят изследване на етнолингвистичната жизненост в Квебек, т.е. източна Канада. В своя труд те обясняват предпоставките за възникването на тази област на изследване. Освен това, в Белгия, още през 70-ти години на 20 век, се признава значението на езика в публичната сфера като ефективен инструмент за маркиране на езиковите граници. Беше необходимо ясно да се определи къде започва френската езикова зона и къде свършва фламандската, т.е. нидерландската езикова зона или обратното. Визуалното възприемане на езиковата граница се осигурява от едноезични знаци, които ясно показват на наблюденията в коя езикова зона се намериме. В Брюксел обаче ситуацията е различна. Белгийската столица е двуезична, където означава, което означава, че знаците на обществените места трябва да използват и двата езика. И това става ясно от такива надписи, знаци, показатели, така че виждаме, че всичко е изписано на френски и на нидерландски език, и това важи за целия град, цялата столица. Тази констелация в Белгия дава възможност да се категоризира определен географски район с специфични езикови общности въз основа на видимата употреба на езиците в многоезичните държави. От тук Лаундри и Бурхис извеждат основните характеристики на теорията на лингвистичния пейзаж и я определят последния начин. Комбинацията от езици върху улични табели, реклами, населени места,
магазини и правителствени сгради дава представа за езиковия пейзаж на определена територия, регион или градска агломерация. Според Андри и Бурхис, езиковият пейзаж изпълнява поне две основни функции. Първо, информативна и второ, символична. Нека видим какво имат предвид авторите под тези две функции. На първо място става дума за информацията и за функцията на езика в публичното пространство. Разпространението на информация е най-общата функция, която един надпис може да изпълнява в публичното пространство. Това определя географска област и езика, на който се говори и пише в нея. Също така показва какъв език може да се използва и очаква в тази конкретна зона в пространството, включително за ползване на услуги или за комуникация с властите. Тази информация държа в всички надписи, създадени от държавата и нейните институции. Въпреки това, не е задължително те да бъдат изписани само на един език, тъй като показва примерите с Брюксел, има много градове или региони, в които два или повече езика имат официален статут. Ето защо сега е важно да се прави разлика между частни и официалните надписи. Само последните информират за използването на официалния език, докато частните знаци не го правят, тъй като често използват езиковото разнообразие и не винаги са в съответствие с езика, използван на официалните знаци. Второ, авторите твърдят, че езикът в пространството винаги изпълнява символична функция. Употребата на езика показва, че той е ценен и че е символ на статус в географски определена територия. По този начин, освен рационалната сфера, се засягат и емоционални сфери, като например етничната идентичност и нейната роля в обществото или значението на етническите групи на определена територия. Освен това, на преден план излизат въпросите за обективната и субективната жизненост на езика, което е особено интересно за изследването. В този контекст авторите отбелязват, че не само наличието на даден език говори за начина, по който се използва, но и неговото отсъствие за държавно-политическите позиции. Ако от една страна писмената форма на даден език няма място в публичната сфера, но в същото време той се говори в местната общност, това създава усещане на непълноценност. Това усещане може да бъде компенсирано, например чрез протести или графити, които привличат вниманието към ситуацията. От друга страна, когато на обществените табели могат да се видят два езика, те показват хиерархия, т.е. господство и почитание. И на второ място, коя езикова група всъщност контролира територията. Това е от самото начало идеята на лингвистичните и езиковите пейзажи, но разбира се, много зависи от конкретна ситуация в конкретна страна и по този начин не можем да кажем, че винаги е по същия начин. И разбира се, че това и зависи от местните групи и от законодателството в дадената страна. Това ще говорим малко по-късно, но за сега трябва да отбележим, че езиковата жизненост, която е обективно
изследвана, така и субективно възприемана, зависи от различни социални и когнитивни фактори, които авторите обобщават в теоретичен модел. И този модел се фокусира върху двуезичната социална констелация, в която надписите се използват като видими маркери за езиковата жизненост, в която съществуват и различни възприятия за двуезичието. Тъй като тези идеи са когнитивни модели, Ландри и Бурхис провеждат емпирично проучване в Канада и се допитват до мнението на учениците от 11 и 12 клас за езиковата жизненост. От въпросниците те правят извод. Кои идеи за етнолингвистичната жизненост са преобладаващи? Каква етнолингвична идентичност имат учениците в изследването и колко често и колко добре познават френски език? Различните подходи, в които се споменава употребата на френски език, използват на авторите или позволяват на авторите да направят изводи за езиковия пейзаж. Резултатите показват, наред с социалните контакти, като мотиви за оценка на езиковата жизненост, се посочват и надписите върху уличните табели, супермаркети и офис сгради. И това е централен аспект на езиковия пейзаж. Когато става въпрос за индивидуална оценка на езиковата жизненост. Тоест, изследователите наблюдават в кои констелации се използва един език в писмената форма и търсят елементи как да опишат това употребление и в какви контексти ние ще видим даден език. Изследването на Ландри и Бурхис поставя основите на изучаването на присъствието на езиците в геополитичната сфера и, както виждаме, е пряко свързано с въпроса как различните езици се възприемат в пространството. В същото време обаче тази ситуация трябва да се чете на специфично канадски фон, тъй като макар че всеки четвърти жители на страната е френско говорящ, макар че страната официално е двуезична, френският език в Канада често е засечен от английския. Така, проучването на авторите не показва езиковото равновесие или просто съжителство на езиците, а по-скоро демонстрира иерархично разбиране за употребата на езика с различни нюанси. През следващите години това изследване вдъхнови много автори да провеждат подобни проучвания и да документират как съжителството на два или повече езика е организирано на практика. Първоначалният етап на описанието на езиковите пейзажи се фокусира върху области, в които, както в Квебек и в Канада, се срещат два езика, които са в определени отношения на конфликт или конкуренция помежду си. Фокусът е предимно върху езиковия материал, който е създаден от институциите и позволява да се направят изводи за социолингвистичните аспекти. През следващите години са направени множество изследвания на фиксирани места, като табелки с имена на населените места, указателни табели или надписи на обществени учреждения, където се използва или умишлено не използва един определен език. Обсъжда се значението на този факт за
ежедневното общувано, при което съжителстват два или рядко няколко езика. И в този контекст вниманието привличат изследването на Дюрк Гортер, който предлага нови подходи към изучаването на езиковия пейзаж. В уводната статия към специалния брой на International Journal of Multilingualism, Гортер описва нови подходи към изучаването на езиковия пейзаж, който в заглавието нарича нови подходи към изучаването на многоезичието. В самото начало той подчертава основните аспекти, които са от значение за по-нататъшното развитие на теорията. Като се има предвид, че в изследването на Ландри и Борхес е избирана конкретна географската област, в техния случай Квебек, Гортер твърди, че с неговото емпирично изследване може да се идентифицира не само областта, но и конкретни проблеми на говорещите, на населението, на различните етнически групи, които съживяват в определена географска зона, в определен град, например. И според него, първо и необходимо ясно да се определи кои представителни примери са от значение за документиране на езиковия пейзаж. Например, кои изображения трябва да бъдат направени за изследването, за доказателството. Разграничението между частни и публични надписи, което откриваме вече при Ландри и Борхес, сега се интерпретира като констелация, която моделира езиковите контексти. В рецензията си той се позовава и на втори важен компонент, а именно на подходите, избрани от останалите автори на специалния брой на това списание. От това следва, че интерес представляват всички видове многоезични явления. Виждаме, че английският език се изучава и там, където не е официален език, но играе важна роля в обществената сфера, например в Израел и Япония. И по този начин има ясна индикация, многоезичните надписи на обществени места са в центъра на интереса. За да разберем защо теорията на езиковия пейзаж разглежда задълбочено и разнообразно многоезичните явления от тематична гледна точка, препоръчваме теоретичния преглед на Ван Мензер, Ван ден Броке и Блеквуд от 2016 година. Те отбелязват, че първоначалните направления в изследването на лингвистичните пейзажи разглеждат присъствието на езика в пространството как постмодерен подход към ролята на езика в обществото. В същото време те подчертават, че целта на многобройните наблюдения е да се покаже сложното взаимодействие между езика и етнически, политически, идеологически, търговски или икономически фактори. Проучванията, които са резултат от тези многобройни гледни точки, имат своя собствена насоченост. И те са представени накратко, за да покажат какви тенденции се определят, очертават в езиковата ситуация, в езиковия пейзаж през последните години. В крайна сметка не можем да приемем, че въпросът за етнолингвистичната жизнеспособност е определящ мотив за работа по темата. Освен това, не трябва да забравяме, че вниманието е насочено към много различни места
и региони, разпръснати по целият свят, изключително разнородни социолингвистични условия. Многоезичието или наличието на писменост на дадено пространство като цяло не отразява непременно разнообразието от езици, говорени от местното население. То по-скоро е резултат от различни пространствени конструкции, които често представляват борба за власт. Социолингвистичните реалности на съвременния живот стават все по-многоезични, а езиковият репертуар и езиковата употреба на хората по света стават все по-сложни и многоезични. Но тук трябва да добавим, че стават много по-често и се изпълняват много по-често английския език, колкото беше по-рано. По-рано имаше повече разнообразие. Се изучаваше едно време френски език, турски език, руски език. Зависи от региона, но днес практически из целия свят тенденция е такова, че ние можем да наблюдаваме, освен местните езици, освен националните езици, преводи на английски език. И това сега е в тази форма на многоезичие, която имат авторите предвид. Значителна част от изследванията са посветени на въпроса как това многоезичие води до практикуването на широко комбиниране на езици или дори смесване на езици върху указателни табели на обществени места. Докато смесването на езици в неофициалните разговорни или преключаването на кодове се изучава в социолингвистичните изследвания в връзка с говоримия език. Феноменът на смесването на писмените езици беше описан едва наскоро, т.е. съвсем ново явление. Впоследствие за изследване са избрани като функционално-дискурсивният, така и структурният лингвистичен подход. Анализирани са високо динамични и гъвкави езикови ресурси и тяхната употреба, което кара горната изследност, например, да приложат понятието translanguaging към езиковия пейзаж. С него се определят иновациите, които водят до хибридни форми при номинацията на обекти, например, когато единици от два езика се комбинират помежду си. Все пак трябва да се отбележи, че този многоезичен фокус не е изолиран от другите аспекти, а се съчетава с много различни области в отделните изследвания. Не съществуват фокусирани правила или стандартизиран формат. Вместо това, всеки автор определя свой собствен методологичен подход, който до голяма степен зависи и от реалностите на живота в изследваните места или региони. Тоест, тук нямаме един и същият подход за всички различни автори или изследвания, но по-скоро всеки автор прави индивидуален подход, прави индивидуално изследване. Много от тях засягат и политически, социално-културни, икономически и други въпроси, които влияят на съвместното съществуване на езици на определена географска територия. Въпреки това, ще се опитаме да обърнем внимание на някои от тези аспекти, обсъждани в специалната литература по въпросите на многоезичието. Тоест, за сега разглеждахме някакви теоретически подходи
И като заключение мога да кажа, че тук е важно да видим и да наблюдаем езиците, които се употребяват в публичното пространство, в писмената форма и да се опишат къде на какви места и с коя цел и с какви функции. Това може да се наблюдава в даден географически простор. И това е като цяло идеята на теорията на езиковите пейзажи. Това за сега е най-важното за първата лекция. В следващата лекция аз ще ви покажа какви са отношения помежду езиците в публичното пространство и семиотиката и какво може да ни говори семиотичните, ни показват семиотичните примери за употребата на езика в публичното пространство. За сега ви благодаря за вниманието и до скоро виждане. Благодаря ви!